kan, pas tambah tanya mani, asal kakak begini, TV kan, tema mode esokin. Как-то везде мой тут бокче на миньон. Аз го избрах от Джамбо. Ако то даже тук си пише марката. Джамбо. Не ще започна с първата рисунка. Първата рисунка просто я рисувахме в клас. Това ручки. Та много ми се получи. Просто много ми харесва. Окей. Втората е от най-известната игра Clash of Clans. Може да не е най-известна, но да. Clash of Clans, ето. Това е Baby Dragon, Rage, Hawk Rider, First Spirit, Mirror и Skeletons. Това First Part не ми се получи много. Вижте, просто чета не един и същ. Но няма нищо такъв. Такива му ли вижи? Няма такива му ли вижи? Да, това е известен че е така да го наричам. Именно Джон Сина. Ето, не знам как го нарисувах, просто викам си, ай ще нарисувам Джон Сина, нали, що пък не. И взех, че го нарисувах. И ми харесва, да. Следващата рисунка, така ми трябва да дотя, но не е довършена. А именно това е Покемон. Пикачу, това пишете долу в коментарите това как се казва. И Иви. Пикачу ми се получи хубаво. И е това в средата ми се получи най-добре опашката му, особено е тук. Ако избелязвате огъня. Да. Това принципно му е по-светло. Е по-светло силно. Но от камерата се вижда по-тъмно нарисувано. Както и Иви ми се получи е това тук. Не мога да го нарича точно как. Спръзвам. Следващата рисунка просто да, е на Спайдермен. Не знам тук дали се личи, тук не го довърших. Но кай. Пак добре. Просто изведах снимка на интернет, както седи ето така, играта не съм я гледала от никъде. Сама се нарисувах, нали, що пък не. И да. Това е Спайдермен. Следващото е от най-известните футболисти. Не е Христо, и тук само кажа. Двама. Ето ги и тя. Ако не ги познавате, това е... Ето аз отгоре съм си ги казал. Но няма дете, което да не познава Меси и Роналдо. Но... Меси съм го нарисувала как прави неговото. Нали. А Роналдо, примерно, тук съм нашила, нали, как казва Воден, такова нещо. Да. И може две рисунки. Да. Следващата е... Просто се нарисувах и така драсканица с Гейв, даже му подпис го има. Ето това вълк. Ето този бълко. Отписат ми. Това е обратно. Да. Така, както казах, ето го вълкът ми. Много хубав. Аз много ми харесва тази рисунка. Но хото му малко не ми се получи тук. Трябваше да е малко... Трябваше да е по... някъде е тук. Но... Как го гледам. И последната рисунка за днес, хора, е много хубава. Аз много се гордея. Много се гордея с тази рисунка. Просто не знам. Ох, ето я е Нео.
pa Adrian, Маринет Adrian като известния, Черен като рак и Маринет като известната калинка. Това са техните коламита. Коламита, както го наричам така. Кики и Плака тук са техните чудотворци. То. Котаракът ми се получи като че най-добре. Да, най-добре ми се получи котарака. Да. Просто ми вижте прическата. Да, тук не можах да нарисувам мапичката, както дали, нали, да направя така да е по-голяма. Вижте на калинката, вижте на котарака, сравнително малка. Да, хора. И тук ще бъде това видео с рисунките. Ако е така, пишете лайк бутона от натискания и се абонирайте за този милион. Бай-бай! Чао, хора!